Здравейте и добре дошли във втори епизод на проект E30. Наистина супер много се радвам, че проявихте толкова голям интерес и първият епизод вече гони 200 000 гледания. Също така пръснахте тежко лайк бутона, като събрахме почти 20 000 лайка, така че нека този път ги направим. И освен това, ако искате, може да напишете каквото и да било долу в коментарите. И искаме да кажем, че всичкото това, което го правим с цел забавление и нито сме професионалисти, нито механици. Така че ако имате някакви забележки, каквото и да ни кажете, ние го правим по начин, по който ние знаем и, както казахме, не е професионално. Да, и да покажем на хората реално, нали, че всеки може да го направи това нещо. Не трябва да си някакъв механик или... Да. Просто трябва да имаш желание. Цялата информация има в интернет за абсолютно всичко. Тъй като има много голям интерес с нашата поредица, решихме да направим мърч тениски, който всеки от вас може да си закупи, но те ще бъдат лимитирани само за първи сезон, така че ще има само определен брой тениски. Тъй като все още обаче магазина не е готов, затова ще го публикуваме в Instagram страницата веднага, щоме, така че може да отидете и да я последвате, линк към нея може да откриете долу в описанието. Тъй като това ни е първо официално каране, ще направим днес две предизвикателства, като първото ще бъде въртене около една гума и второто нещо ще бъде осмица. Първи епизод не случайно нямаше толкова дрифтове, защото това ни беше първо каране. Та днес вече малко сме посвикнали на колата и ще дадем всичко от себе си да се получи максимално добре, а вие ще напишете долу в описанието според вас кой се справил най-добре. Да започваме! Преди да преминем към второто предизвикателство, искам да ви съобщя, че ще имаме мембършип, който ще бъде специално за проект E30. Ти му кажеш да кара надолу, той е тук. Нека ви разкажа и какво ще включва този мембършип. Първо ще има видеокадри, които няма да бъдат излъчвани. Като цяло това ще са моменти, които не са се получавали или пък са се получили, просто сме решили да не сме ги добавили. Второ ще има специални раздавания за хората, които станат членове. Трето, абсолютно всички приходи от тези членства ще заминат за ремонти по колата и подобрения за нея. Четвърто, хората, които са членове, ще получават покани за частни фен срещи в София. И това е. Чакай малко, бе. И това е. Като разбира се, тук условията ще са или да имате навършени 18 години, или ако сте под 18, да идвате с придружител. И това е. Като цяло за момента не се сещам за нещо друго, но ако има такова, ще можете да го видите, когато отидете на самия абонамент. А сега да продължаваме с предизвикателствата. Ай. Майкъл! Ей!
Леле, леле, леле. Леле, леле, леле. Thank you.
Аре бе, карай! Васе! Ще правиш? Не, че запали. Да не свършим бензина. Я изчекай, това на бензин. Викам, че нямам много. Нямам бензин. Васил. Що? Иля, ти си пъркаш отново с тебе губа, бе. Ти къде си минал? Как караш така, бе? Ясно, че ще става. Урод се плачи отдолу. Не, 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 не. Так ще свалим сега. Подарък! И така, хора, до тук ще приключваме с втори епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате да видите трети, възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона. Като този път нека минем 20 000 лайка, също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Или, разбира се, да не пропуснете трети епизод. Също така последвайте и нашата страница Проект E30 в Instagram, защото там качваме кадри, които не можете да видите никъде другаде. Това беше всичко от нас за днес. Бабай и до следващия път!